Здравейте, гледате лице в лице. Ако искате, оценете възможностите за разделно събиране на буклоко у нас. Знаете как. А първият ми гост е си Георги Харизанов. Разговор по една необичайна за нашите обичайни разговори с него тема. Но важна, струва ми се. За необичайните и неразработени възможности на нашата ТОЛ система. Здравейте, господин Харизанов. Здравейте, госпожо За много години. На вас и на е. Здраве, късмет, щастие на всички. Дай Боже. Оказва се, че българската тол система не използва всички възможности, които дава тази система. Има много скрити, неизползвани, неразработени, недоплатени и така нататък. Кажете, кои са те? Недоплатени няма. Е, нали а... трябва да доплащаме а... за някои? Не, не. А, не е това изобщо въпроса. Ние като Дранкоплатци из вас сме си платили всичко през 2019 година и до някъде очудващо за България, сме си купили най-доброто възможно от най-добрата възможна фирма в света. Не се случва често, затова е хубаво да се самопохвалим и да отчетем, че направеното тогава е наистина на световно ниво и за да навлезе малко в разговора от известно време, от няколко месеца по-концентрирано работи с Института за транспортна инфраструктура, бях модератор на националната инфраструктурна конференция, ходихме в Съединените щати на Световния конгрес на пътищарите на Международната пътна федерация и признанието за това, че сме си купи най-модерното и най-качественото оборудване, действително силно кратък, той се признат Той е лидер в, в, в този тип системи, в изграждането на този тип системи идва от всякъде. То не, не е нещо, което ние сами трябва да си казваме и да се спокаваме напротив. И тук вече възниква въпрос, когато човек се зарови по-надълбоко по, в темата поговори с специалисти и се поинтересува от същността на, на, въпроса. Тук вече идва въпроса с това, че ние сме си купили действително най-скъпото възможно оборудване. Ако може да иллюстрираме един пример, ние сме си купили последен модел лаптоп от най-добрата фирма в света и го използваме да играем на него от т 300 и да си радиме пасианци. А възможностите са много по-големи. Какви възможности, освен, освен... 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 освен чистото монетизиране, за което ще стане дума малко по-късно, което е повод, между другото, за една изключително фалшива война между транспортния бранш и то системата, от която се възползват знайни и незнайни убийсти и уреждачи. А, освен чистото монетизиране, този системата има още страшно много технически възможности, за които много мои приятели разбраха от това, което пише във Фейсбук и как ние никога не сме подозирали, че разполагаме с нещо такова. Камерите на този системата, на тези рамки, които всички знаем, те са над 400, включително и мобилните станции, дачите на този системата, известните дачи на, на този системата, могат да засичат момент на скорост. Освен това, този системата има над 100 кантара, които са сложени на тайни точки в пътната настилка, последно поколение кантари. Също има и митницата, които могат да мерят теглото на камионите и на автобусите, и на микробусите и да установяват кога има претоварване съобразно нормите по закон. Защото претоварването, освен всичко друго, започва в пъти по-бързо да руши пътната настилка, за което после всички ние плащаме да бъде ремонтирана. А, рамките на този системата имат метеостанции. Тези метеостанции могат да измерят в реално време температурите и на въздуха, и на асфалта в конкретната отсечка. И когато има риск за пътната настилка, тези отсечки да бъдат затварени, да речем в екстремни горещини, определени отсечки да бъдат затварени, за да не се разрушава пътната настилка и да не става магистралата в доболко познатите ни коловози, където лявата лента е като чисто нова там, където ние си караме леките автомобили, а средната, в която се движат тежкотоварните, е вече по няколко пъти ремонтиране и на ново унищожение, на ново сколовозие и всичко това се случва заради некоректни водачи и превозвачи, които претоварват камионите и не спазват разпоредбите на закона. Този системата има инструментариум да следи и да упражнява вътрешен контрол върху републиканската пътна мрежа. Той да върви си камиона. Но кантарите са, кантарите и там, са там и не се използват. Кой получава информация, че в момента би трябвало да има получава? Има е и в момента. Има и много интересна в момента, информация. Да, да. Има, има информацията, тя постъпва, но тя не се е използва за санкциониране и не се е използва за официално. на официални мерки. И в момента, да, разбира се, да, ако раз... се разрови да, някой или пожелай, ще разбира разбира разбере се. колко претоварени камиони вървят. Така. Но заради мистериозно а, угъване, как да кажа, на, на, на държавите органи, които трябва да стандартизират и да преведат тези кантари в експлуатация, да речем. Това е само една от многото функционалности. А, това не се случва вече навлизаме в петата година. Ако старта на този официални официално. Всичко, е да е Всичко е монтирано. Всичко да е монтирано там. Но да речем, Бързи институт по метрология, БИМ, не, не ги стандартизира и не ги лицензира тези кантари. Вече четвърта пета година, пак казвам, Има същите се използват от. Мега. Правили ли опит? Сега това е също много важно. Е, мотивът е много интересен тук. И той е. Ами, мотивът е в некоректни, в, в, в некоректни превозвачи, в желанието на определени хора Сега, да няма нека, контрол нека, върху това. Нека да кажем така. Та, възможностите съществуват. Mm -hmm. Някой трябва ли да подаде някакъв документ, оба, че трябва да се стандартизират тези кантари? Подавани, така са, много, подавани са, многократно. Тук се спускаме с някакво проблема. Между другото, да довършим за функциите. По регистрационния номер, този системата, ако бъде синхронизирана, да речем, с гаранционния фонд, застрахователния гаранционен фонд, може веднага да отчита кой автомобил се движи без гражданска отговорност. Правен е експеримент на второразреден републикански път в работен ден просто представител на националното това управление и представител на Гарантационния фонд. 1450 автомобила без гражданска отговорност, са минали на това место този ден. Най-обикновен път в страната, в най-обикновен работен ден. Не че не е натоварен. 1450 автомобила без гражданска. Освен това, ако се синхронизира тази система, която пак е изключително елементарно, с системата на Министерството на вътрешните работи, да речем, спокойно може да се види кои автомобили имат непотени глоби, кои автомобили не са минали годишен технически преглед, между другото за автобусите и за камионите той е на всеки 6 месеца. Това също може да се случи и то може да се случи сега веднага. Защо не се случва? Е една много интересна тема и всеки, всеки политик, особено народен представител, хора от които зависи да внесат промени в закон за движение по пътищата и да, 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 направят това така, че да се случи, дойде тук и започне да ви обяснява парадно, че ще се бори с войната по пътищата би го обвинил, меко казано, в неискреност, защото това до сега трябваше отдавна да е свършено. И сега аз пак попитах. Да речем първия проблем, този с товарите. Mm -hmm. Някой подал ли е някакъв документ, който да изисква тази стандартизация от института? Чака се от години. Да, чака се от години. Подава Никой не знае отговор. От има, има внесени документи, заведени, mm -hmm. и там му mm -hmm. каквото е. Да, да. Да, отговор се от години. От не си говорят институциите, не си говорят институциите, но да речем, че по а, така, доста дипломатичен начин се бойкотира процеса. Добре, Кой може да е заинтересован от това? Тези, които претоварват камионите? Mm -hmm. Некоректните, както винаги. И тук проблемът е и това, което. И тук се говорят връзки Не. с а, политиците и управленците, от които с, зависи. С... Или с института, който си мълчи. Всеки, който може да саботира процеса по контрол. И тук, пак казвам, а, това е една от причините да се създава един изкуствен конфликт, изключително изкуствен конфликт между транспортния бранш и. Този системата. Така както имаме най-добрата този система, направена от най-добрата фирма на света, ние имаме един от воещите транспортни сектори в Европа. Транспортният ни бизнес е страхотен. Там работят страхотни хора, предлагат много конкурентно, много добра услуга, заради която бяхме ударени през пръстите от Европейския съюз. А какво Спо, трябва да се случи? Френските комунисти с пакет мобилност преди няколко години, спомняте си. И а, тук се създава един много неприятен конфликт. А истината е, защото попитате кой се mm -hmm. възползва, некоректните. Както винаги, най-ощетени са коректните и тези, които честно си плащат сметката, защото когато те честно си обявяват товарите, когато те не претоварват, когато правят по няколко курса за един товар, защото искат да спазват разпоредбите на закона, те са тези, които са ощетени. Винаги, влизаме в ролята, както винаги, честните да са в ролята на бълъците, някой някъде да изтерикатява. Липсата на контрол позволява това изтерикатяване и когато всеки път се питате, защо българите карат така в момента, в който минат границата, стават толкова дисциплини шофьори, ето за това, защото има контрол. О, да, това е, как да кажа, лесен отговор, но и логичен. Ние сме Въпроса си го платили. Е... Ние сме си платили за решението. Ние с вас, като да накоплаци, зрителите ни, ние всички сме си го платили това. Вече сме си го платили. 2019 година е приключило. Ние сме го разплатили. Ние сме си купили най-доброто. Така, Въпросът да да се сега Няма кой да ни включи камерите, които къде трябва да бъдат свързани? С полиция или с кого? С който прецени законодателя да бъде санкциониращ орган. Може да бъде то управлението, може да бъде Министерство на вътрешните работи. И, който и тогава тези камери, които са... Знаете Те ли могат ли да снимат и момента. скорост, да около 400 са рамките и около, 60 са мобилните. И те а те вие да си помнят... спомняте преди години и при вас е става въпрос... И министер на вътрешните работи, който е да бил той към дадения ка Поръчахме три нови камери за скорост, най-модерните. Ами ние имаме 400, -ни, които не работят. И сме си ги платили вече, те са там и те могат да мерят моментна скорост. Искът. Ние сега ще правим нововедение, ще измерваме средна скорост, което не няма много повече време и много повече капацитети и дигитален и човешки. Ще измерваме средна скорост, вместо просто камерите да служат за измерване и на моментна скорост. И това моментално ще даде своето отражение върху начина, по който хората си управляват автомобилите. И да вече пета година. Да. Значи, да. добре, де, ама за, за те разбирам, кой има интерес да го направи, кой е там уреждача, кой е свързочника, кой е... Така, обаче, например, за превишената скорост. Нали имате интерес полицайите? Нали има интерес държавата? Да. Нали има... Не ни е интерес обществото да не умират хората по пътищата? Там кой пречи? Някой би казал, че може би да има някаква съпротива всъщност и в редиците на МВР. Защо не? Защото дигитализацията и последната поколение техника и когато всичко се случва по банков път, иззема терен, как да кажа, и функции от... Знаете, онова клише за полицайите, които се крият в храсите с топ палката. Да. На мен ми обръзна е да бъда спиран без да съм направил каквото и да било нарушение и в същото време да мога да нарушавам където си искам без да бъда санкциониран. Би трябвало да е точно обратното. И сега, и сега да обобщим, защото наистина ви разкрихте нещо, което сигурна съм голяма част от нашите зрители не знаеха, че ние имаме тези възможности. Хубаво. Говорим с вас. Дайте предложение как тези възможности да бъдат използвани. От какво зависи? Законодателя ли? Имам увереност Министерства на... ли? Какво сега... да се направи? Първо, първо, много важно е, че да се осъзнае, че това системата е третата по приходна агенция, която е забита като дирекция в Агенция пътна инфраструктура, инфраструктура и няма почти никакви правомощи. Те не могат да си купят един компютър, трябва да бъде обявена обществена поръчка от АПИ. Тоест, то системата трябва да бъде обусу... извадена и обособена като звено. Ако питате мен мястото е ли в Министерство на финансите, като третата приходна агенция, пак казвам, третата по големина е важност приходна агенция, или като агенция на пракото разпореждане на Министерски съвет, но тя трябва да е самостоятелно звено, защото ние очакваме от нея милиарди приходи и в същото време тя наистина е забита в девета глуха като дирекция в АПИ. А, второто нещо, което трябва да се случи е промени в, основно в закона за движение по пътищата, за което имам уверенията и на господин Нанков и на господин Божанов, Божар, Божанов от Демокрична България, че ще бъдат внесени тези промени след много години и ще започне да се работи по темата, защото действително тези функционалности, всичките, които изредих, плюс още трябва да бъдат въведени. Имайте предвид, че освен това е тотално сгрешена за момента поне ценовата политика. Ние не чарджваме транзитния трафик. Българските превозвачи с основание се оплакват, че транзитно преминаващите, не, не са глобявани, не са санкционирани, нарушават, минават си гранични пункти, си тръгват, никой не ги гони после, никой не им налага глобите. Освен това, продаваме, според мен, магистралите си без пари на тразитния трафик. При цени идентични, ако ги направим с тези в съседни нам държави, държави от а нашата черга... Вчера стана ще... ясно, че Турция и Гърция драстично вдигат. Цените за пътуване по магистралите. Гърция просто ги вдига. Ако искате да видите драстично увеличение, вижте Германия. 84%. Войно. В момента са три пъти по-скъпи от България, те ги вдигат с 84%. Тоест .е. стават 6 пъти по-скъпи от тук. И то не само за това, че поддръжката на пътя става по истина когато намаляе тежкотоварния е трафик. Uh, инцидентите стават по-малко, трафика се облегчава, хората, които uh, пътуват uh, семейно, могат по-лесно да стигнат от точка А до точка Б. Те го правят и с цел декарбонизация, намаляване на вредните емисии, натоварване на ЖП транспорта, приоритизация на ЖП транспорта, това да се махнат тежките товари. А това товари. е другото лобиране. И... Аз, аз, също а? вече наистина мисля, че Интересно. ЖП транспорта ни не Интересно. се развива изобщо, защото има друго лоби, което е заинтересовано да не се развива ЖП транспорта. Именно, но и не подценявайте... Както по целия свят е с толкова не подцен... кога ви бързи влаковът. Не подценявайте и път, а, пътническите превози, а, Защото пак там пак също липсата на контрол е една, от, е една от причините този сектор така бурно да расте в последните години и за сметка на пътническите превози в железници. Признавам си, успяхте да ме заинтригувате и аз ще следя дали... Дълъг дали... да, дълъг разговор, но решенията трябва да бъдат кратки и а, бързи. Казвам, всеки ако път, когато... ние сме платили за толкова много неща и получаваме нищо на края. Утре сутринта може да получим корено различна ситуация по пътищата и корено различни нива на контрол, ако законодателите пожелаят. Всеки път, когато е дойде народен представител и каже, че искрено иска да се бори с войната по пътищата, питате, го защо това до сега не е свършено това да продължи да говори. Благодаря за разговора. Благодаря.